възможността да прославим името Ти, да споделим хляба на живота, Боже, да се получим от Твоите мъдрости, от Твоето Слово, Господи. Молим Те, Татко Небесен, благослови брата, който ще разчупи хляба на живота, да се нахранят и нашите души, и нашите разбирания, Господи, да се утвърдят, да имаме, Господи, тази възможност, Господи, да гледаме по-надалече в нещата, които се случват, Боже. Благодарим Ти, Татко Небесен, че също така, Боже, живеем в дни на изпълнение на пророчества, Боже. Нека, Господи, всичко, което се случва около нас, Боже, всичко това, което виждаме, което сънуваме, Господи, което ни се дава от Духа Боже, нека да бъде много добре контролирано от Тебе, Боже, и пречистено, Боже. Защото точно в тези дни ще се явят много лъжепророци, много лъжеучители, Боже. Молим Ти, Татко Небесен, бъди с нас, давай ни усещане, Господи, за истината и за лъжата, Боже, да следваме пътя, да опазим пътя и да бъдем, Господи, с всички брати и сестри заедно пред Тебе един ден, да се радваме и да празнуваме, Господи. За това живеем, за това, Господи, се надяваме, Боже, и за това вярваме, Боже. В името на Исус Те молим, Боже, и за държавата ни, Господи, за управниците ни, които днеска, Господи Боже, така допират до народа, до общественото мнение, до избора на хората, да управляват отново съдбите ни, животът ни, поминъкът ни, Господи. Нека правилните хора да бъдат на този пост, ръководени и водени от Тебе. Каквото има да се случва, то да не става без Твоето знание, Боже. В името на Исус Те молим, Боже, дай ни сега сърца приемащи, уши чуващи и разум разбиращ за Твоето Слово, Татко Небесен. Амин. Амин. Слава на Господа. Днеска, братя за помощ, спред ми, когато учите. Искам така един стих, който е така в сърцето ми, да го споделя и после ще разстрелям върху него повече. Той Исус казва на Тома, понеже ме видя Тома, ти повярва. Блажени онези, които без завет са повярвали. Слава бъде на Господа. Сега, в една библейска история, която се случила след Възкресението, и нещо, което е уникално тук, че в една седмица преди Христос да бъде спънат на кръста, когато беше в Иерусалим, хората викаха Хосанна, радваха се. След няколко година викаха разпни го. И след това виждаме наистина, че когато Исус се яви на своите ученици, там вече виждаме нещо, една интересна история, която се случи между самите апостоли. Това бяха хората, които бяха с Христос, три години и половина, които виждаха делата, които върши, чуваха словата и видимо имаха така едва не малко пререкание. Но ще, нека следим самата история сега, кога се читаме сега. Марка 16 глава се казва така. После, след Възкресението, Исус се яви на самите 11 ученици, когато бяха на трапезата и ги смъмра за неверието и срещат им, дето ни параха на тези, които го бяха видели възкъснал. Сега, що е важно това? Когато Христос умре и възкъсна, и тогава свидетелите, които бяха видели Христос, бяха жени. И когато тези жени отиваха каза на апостолите, че Христос го няма, Словото Божие казва, те не повярваха на това. Думите, които им говориха, бяха като празни приказки и не вярваха. Може да си представите, апостолите, които бяха 3 години и половина заедно с Христос, слушаха думите му, слушаха проповедите, виждаха чудесата, знамението му, възкресението му, изцелението, всичко. Това ставаше пред тях. И в един миг тези хора, той ги предупреди, във всеки Евангелие се казва, той ги предупреди и той няколко пъти. Да знае, че ще в Иерусалим, там ще бъде предаден, там ще бъде разпънат на кръст, ще беше възкръснен. Той ясно им казва, че легендата, това, което ще се случи в живота му. Но, за тях тези неща, че не бяха разбираеми, нямаше как да разбират. Те виждаха като изцелител, виждаха като спасител, но едва не разбираха как може да умре и да възкръсне. Сега, Лука 24 излезе днес така. Тези, които видяха, им се видяха като празни приказки, Петър стане до гроба и като не видя съваните,
отделени, отиват дома си човек с основата. Цяла дома те нямаха отговор на това, което се виждаха. Макар че Христос ги предупреждаваше, те видяха празния гроб и се чудеха какво става. Сега, благовестието е точно това, че Христос умря на кръста Голгота за греха на целия свят и после се яви на апостолите и на още много хора. И тук е описан в Словото Божие точно този момент, в който той се явява на самите апостоли. Някой ще казва, защо трябва да се яви на апостолите? Представете си, това бяха най-близките хора на Христос, 12 човека. И ние го предали, останаха 11. Това бяха хората, които виждаха всеки делата, живота, който живее, чуваха думите, които говореше. Това бяха хората, които бяха екипирани с Словото, ако мога така, с неговото присъствие. И в един миг те трябваше да продължат това дело. А те, сега как бяха те в очакването на нашия Господ. Той си се отиде, трябваше да продължат делото без него. И тук сега Словото Божие казва, че самото благовестие, кое беше сега? Още обаче да помня благовестието, което и проповядах, което и приехте, което и стоите, чрез което се спасявате, а го държите според как съм благовестил, освен ако се напразно повярвали. И тук казвам, защото първо предадох на това, което и приех, че Христос умря за греховете според Писанията. Бе погребан, бе възкресен трети от смърт според Писанията и се яви на Кипа после на 20-те. Тук сега, този момент, когато се яви на Павел, на Петър и на 20-те, точно този момент ще разсъждаем сега. Това е писано Йоанна 20 глава, от 19 до 29 стих. Значи, представете, Исус е умрял, възкръснал, гробът е празен и апостолите са паникосени, ще знаеш какво да правят, какво да поемат. И Словото Божие казва така. Значи, хронологията. Разпънат на кръст, умря на кръста, възкръсна, гробът е празен. Апостолите си сепчат, също е, че какво става. Мария Магдалена дохожда известя на учениците, че видяла Господа, че той е казал това. А вечерта същия ден, преди седмицата, когато вратата на стаята, вие бяха учениците, беше заключена. Поради страха от идеите. Тези хора трябваше да продължават делото Господа, обаче те бяха наистина в момента оплашени. Страхот след идеите, не знаех какво да правят, какво да поемат. Църквата беше наистина в един момент като фокус в този момент. Те знаеха какво да правят със себе си. И като рече това, показано, и тогава каза така. Вратата бе заключена поради страха от идеите. Исус дойде, става посред и каза мир вам. И като рече това, показа им ръцете и ръбата си, за радост на учениците си, като видяха Господа. И като Исус им рече, мир ви оставам, мир вам, както ти си спраща мен, така спращам аз. Сега, тук е нещо интересно, че вратата беше заключена. Исус преминава. Искам да ви кажа, че няма такава пречка, която може да не пред Господа и той да не може да я преодолее. Имаше врата. Имаше един хора, които бяха се оплашени. И той да каза, мир вам. Той им каза, аз съм жив, не се притеснявайте. Аз съм същия. Няма па Словото Божие, Исус, когато си отиваше, накрая той каза така. И ето, аз ще бъда с вас при всички дни до свършека на века. Това е истината. Сега разбира се, той и днес е с нас, невидим, но реален, чрез духа си. И сега какво се случи сега? Тук учениците се зарадваха, като видяха Господа. Видим, той е целият смут, тази паника, този страх, това безпокойство, видим, изчезна. И си каза, мир вам. И нещо, което е важно, той каза така, аз идвам при вас, не само да ви дам мира си, сега да остане тук. Той каза, както Отец прати мен, така и аз пращам вас. Виждате тук, той ги натовари със служението. Това, което върши Исус Христос, заедно с тях, трябваше да продължат да вършите тия, вече без да бъде физически Христос с тях. Нещо, това беше една отговорност пред тях. И сега, има няколко причини, поради които стаята е заключена. Сега вижте. Първо, страха от идеите. Второ, Исус го няма. Трето, Мария каза, че видяла Исус. Виждаме какво става сега. И тези хора ще не знаят какво да кажат сега. Какво си мислят. Те видяха Исус раснат. Видяха къде опълнат в гроба. Обаче гробът е пазен. Исус го няма. Те са в паника. Идеите ги държат. Църквата, първа църква е наистина в паника на апостолите. Но,
Исус идва точно в момента, в който те се нуждаят точно от Него. Искам да ви кажа, че там, където има безпокойство, страх, на моменти неверие, смут, Исус винаги идва и каза, не се притеснявай, не бой се. Да, тогава дойде при апостолите. Днес може в този живот, може да е при мен, може да е при някой друг. Там, където има нужда от Него. Той винаги идва там, където има нужда от Него. Знаете, много път съм казал, когато човек всичко е наред, работа е работа, парите пари, семейството добре, всичко около нас е добре, като че много не търсим Господа в живота си, защото всичко е наред. Обаче, когато идат смущенията, идат моменти, в които наистина чим къпа да поем, точно тогава Исус каза, не бой се, мир вам. Нуждаем се от Божия име, защото всичко е в ръката на Неговата ръка. Всичко в живота, което става, е под Него контрол. Нищо е така, не става просто е така тук тъй. Много ще може да ги разберем. Но той да ни каза, не се притеснявай. Мир. Мир е много важен, разбирате. Когато човек почне да говори мира си, да почне порека да всяга неверие, смут, безпокойство, но важен е мир, да е мир с Него. И тук Словото Божие каза, Исус им показа, че е жив. И той после ги изпрати. И те ти каза. И важно е да разбират какво значи и ти вижте сега. В една семейства, когато Исус се моли за църквата, той не само и подготвя, там да къде това са моите люди, беше где ги само тях там, като мостра. Не. Той ги подготвя да вършат определена работа. И Словото Божие каза така. В една семейства, 18 каза така, както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света. Значи целта, вижте, целта е, много пъти има християни, които се затварят сами в себе си и казват, аз съм християнин, не искам да работя с този свят, света погива. Там са лоши хора. И едва не затваряме само една общност, двама, петима човека, най-светли, най-вярващи, най-хубавите хора. Добре, не сме тук, обаче хората в света погиват. Много път се молим за семейството да бъдат спасени. Да, но правим ли нещо за това? Говорим ли им? Споделим ли им вярата си? Виждате нашия живот, който е христоподобен. Къде и кажа, вижте, това са неща, които са стъпки, които трябва да правим. Разберете ме, християнството не е само да приемем Слово Божие и да кажем колко ми е хубаво сега, приятно ми е Божието присъствие. Да, така е. Хубаво е, но това е едната част. Това е една страна на монетата. Друга страна е това, което е вътре в тебе, да го пресеш на другия около до тебе. Или светлината свети там, където има тъмнина. Ако съберем само светлище около нас, 5-6 кружки светлица, каква полза? Но когато има тъмнина, светлината има тази функция да прогоня тъмнината. Сега дума, ролята на християнина е, че живота, който живее, чрез думите, чрез съпровата, чрез поведението, чрез отношенията, всичко да покаже, че този, който той вярва. Ние не виждаме Христос. Хората не виждат, но те виждат нас. И много пъти хората правят впечатление за Бог, който вярваме, според това, който виждат нас. Какво показваме ние? Значи, това е важно. Искам да кажа, той ги изпраща да вършат Божието дело. В Тимотей 2 глава, първи 2 стих, виждам се така апостол Павел, това е много радикално слово. В 2 Тимотей 2 глава, първи 2 стих, той казва, Павел пише към Тимотей, ти проче, чадо мое, заяквай в благодатта, която е в Христа Исуса. И когато си чул от мене, при много свидетели, това предава на верни човеци, които са способни и други да научат. Сега дума, християнството не започва от нас и не свърши до нас. Знаете ли, понякога съм чул, разсъждал в това слово в Деяния 2 глава. Когато се събираха, беше толкова хубаво. Що трябва да взема гонение? Ти човек толкова хубаво. Всеки бяха заедно в храма и покъщи се, молиха се. Беше толкова хубаво. Заедно едяха, заедно всичко беше толкова хубаво. Обаче Бог каза, айде стига тук. Гонение, пръснахме. Защо ли? Защото Божията воля не е да правим комуна, нека да живеем сами, само не най-хубавата. Напротив, допусна гонение. И започнаха гоненията. Филип отиде в Самария. Стефан беше от камъни. Тостам. И приемат тази блага вест. Започна да изграници от Иерусалим. Целта не е само някъде там, където сме там да бъде най-добре. Ние сме спасени, слава да бъде на Господа, това е добре. Обаче целта е това благовестие чрез нас да достигне до хората, които не познават Господа. И преди да казваме, този човек добър беше, още си отиде. Всеки ще отиде от тази земя. Въпросът е, кой с кой ще отиде в небето? С кой ще с каква надежда? Или с надежда с Христос, или надежда за този свят. Този свят отива пада. Всичко се на този свят отива заедно с света пада. Но този, който има Христос, ще има вечен живот. Целта е, вижте, сол и светлина в този свят. Това е целта да достъпва, която имам. И след това, тук беше
Жон 20 беше проблем. Тома. Това беше един от апостолите. Значи един Юда беше предател. Тома сега какво направи сега, какво става? А Тома, един от 20-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато хората Исус. Сега, представете се, бяха само десетилата и жените. И в един миг влиза Христос, Тома го няма. Не писам къде е бил. И когато Исус беше при тях, Исус се тръгна. И тогава дойде Тома. Идва. И те му казват, другите ученици, видяхме Господа, едно се радват. А той ме рече, ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. Той постави условие. Ако не видя, ако не пипта, няма да вярвам. Знаете, много хора казват днес така. Сега, имам проблем. А ако Бог не бъде това, няма да вярвам в него. Едва ли не видите, че Бог е длъжен всеки да му угоди. Няма такова нещо, разберете ме. Когато Марта и Мария бяха пред гроба на Лазар, тогава Исус им каза, аз си казах, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Значи, първо е вярата и после всичко останало. И това е много важно. Сега, Евреи 11 ще казва така, а без вяра никой не може да угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. Слава да бъде на Господа. И сега какво става, вижте? Това каза, ако не видя ръцете му, гвоздиите, сложи на ръката му, ребата му, няма да повярвам. Сега да имаше определени условия. Сега вие може да вярвате, може да говори каквото си искате. Представете си, първо не вери към Господа, втори не вярва на приятелите си. Те бяха заедно. Никой спити ми какво куче. Те бяха заедно толкова време, а в един миг става така, че той не вярва нито в Господа, нито на приятелите си. Едва не бил с тях. А малко по-рано, когато започна служението, това беше един от апостолите. Исус Бог им даде дарба. Двама по двама отиваха да проповядват, изцеляват болни, вършиха много неща. И това беше един от тях. Но в един миг, когато Исус го нямаше качи, всичко това изчезна главата му. Забрави всичко кой бил. И тогава каза, ако не биде, и не биде да повярвам. Сега думат, трябваше нещо да види, за да повярва. И сега много пъти се казвам, защо хората той свят, подобно на Тома каза, докато не ми, разберете ме, вярата е нещо, което, вижте, вярата е нещо, което идва от Словото Божие. От това, че има Бог. И този Бог не писа Словото Божие, кой е Той, кой е направил и какво не очаква. И наистина това е нещо, което е вярата, пак идва от Него, Той не да вяра. Това не е обикновена вяра, вижте, някой каза вяра в жена си, други вяра в правителство, други вяра в кой си. Това е вяра, човешка вяра. Вярата в Бога е нещо, което е уникално. Това е вяра, която води на спасение. И тя е от Бога. Но въпросът е, когато тази дойде вяра в тебе, ти в какво вярваш? Вярата, тя възрасте. Словото Божие каза, вярата идва от учение, защото Христовото Слово. Понякога си кажем, аз вярвам, а Бога стига ми това. Ама Словото Божие каза, без съвет и вярата те пелят. Ако нашата вяра е само това, нищо не струва. Вярата наистина трябва да бъде основана върху определената личност, с определено очакване и видя така, че праведният чрез вяра ще живее. Вече има следствие животна вяра. Сега, там, където има съмнение, винаги има проблем с вярата. Тома съмняваше. Ако не видя, няма да... Представете си за каква вяра говорим. И той беше един от 20-те. И той каза, ако не видя ръката му и не преребата му. Сега, има толкова много път хората искат аргументи, че Бог съществува. Искат да знаят, че това, което им говорим е истина. Ами Словото Божие ни говори, че най-големият аргумент в случая, това, че съществува, е творението. В Словото Божие ще казва сега, примерно на 20, Неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така защото човеци остават без извинения. Така че, погледайки на целия свят, това, което е около нас, това говори, че има нещо наистина, нещо, което няма как да го обясним. Кой е стал цялата тая вселена? Слънцето, луната, звездите, планините, морето, океаните, кой ги е направил? Някаква природа. Това е много така, много неразбираемо. Какво значи природа? Има никой, който е над всичко. Има един творец. И този творец е Бог. И този Бог наистина
Словото Божие казва, че никой, когато не е видял Бога, но Божия Син, Христос, дойде и го изяви. Значи Христос дойде, има да изяви Бога. И наистина слава да бъде на Господи. Тук си виждаме в случай сега, точно в Йоанна 1.18 казва така, доста което говоря. Йоанна 1.18 казва така. Никой, когато не е видял Бога, и народният Син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Слава да бъде на Господа. И сега, тук има и нещо, което ако не видя, и ако не няма да повярвам. Сега, нека да се взема малко повторяше сега. Какво да прави Христос, вижте сега? Той не оставя положението така. Той се върна дойде мен още веднъж. Ако не беше дошъл Христос втори път, то ще остане в неверие. Не знам кой ще стане оттам така. Сега, Словото Божие казва така. И подред 8 дни, значи след тази седмица, пак идва Исус Христос. И какво ставиш сега? И тогава бяха бъдите всички. И това беше с тях. Исус дохожда, както беше заключен вратата, застана след тях и рече мир вам. Виждам, че вратата отново е заключена. Една седмица по-късно, тези хора отново бяха стресирани, отново в страх. Не знаех какво да правят. И точно в един момент идва отново Исус Христос и им каза мир вам. Сега не се притеснявайте, аз съм жив. И тук този път и Тома беше там. Сега, кой беше отношение на Христос към Тома? Тогава казал Тома, дай си пръста тук и виж ръцете ми. Дай ръка си служи в ребрата ми и не бъди не вярваш, а вярваш. Колко силно с това. Той му каза, това, което искаш да видиш. Ето, имам го тук. Там, където искаш да видиш, пипни. Раните, всичко е тук. Ребрата ми, ръцете ми. Всичко може да пипнеш да видиш. И тогава той му каза, не бъди не вярваш, а вярваш. Това е много силен стих. Сега това човек сам избира от чия страна да бъде. От страната на вярващите или от страната на невярващите. И това се определя единствено от отношението, което имаме към Христос. Делото на кръста е това, което разделя хората на две. В Коринтияни 1.18 казва така, словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение на тези, които вярват в Него. Сега, това е един факт, който е Словото Божие, но това е също наистина дилема, която си през всеки човек. Да, някой ще е лесно да говориш, ама трудно да се вярва. Вижте сега, когато човек наистина търси спасителя, ще го намери. Но когато не иска да вярва, той винаги намери аргументи. Ще кажа защо? Когато говорим много хора сега за спасение и за Бог, казват, ако имаше Бог, ще има толкова много войни. Ако имаше Бог, ще става това или това. Едва ли не поставим Бог там въгъла и вече сме готови да го разпрем на кръст. Вижте, Бог е същия и днес. Второзаконие 29 така, скрито принадлежи на Господа нашия Бог, а открито принадлежи на нас. Така че, тя да има наистина сърцата си вярва към Бога, да го приемем, да го приемем. Даже и много неща да ги разбираме. Не се вярва приемем това, което Той е написал за нас, това, което е написал. И вижте Словото Божие казва така. Той казва, дай си пръста и ръцете ми, дай си ръката с ребата ми и не вярваш, а вярваш. И казва така, това в отговор че може да си представите на това какво е било в момент, какво му е станало. Видиме, това сигурно му е станало много неудобно. Исус да му казва тия думи. Исус каза, Господ мой. Тома каза на Исус, Господ мой, Бог мой. Нямаш какво друго да каже. Исус му каза, понеже ме видя Тома, ти повярвам. Блажени на тези, които без да са повярвали. И аз съм да кажа, живеем време, в което наистина сме по-блажени от тези хора. Някой си каза, ако бях поред на апостолите сега, ще да бъда заедно с Христос, заедно ще да държим думите му, да държим чудесата, знаменията му, да бъде подред него заедно. Да, наистина сигурно ще бъде много хубаво. Но така, че Бог е промислил да живеем време, в което наистина Господ при нас чрез духа си. Но въпросът е, има неща, които са в Библията, които са дадени като факти, и те са достатъчна основа за нашата вяра. Защото ще кажа защо. Когато човек види нещо и каже, това е така, когато го види, той вече не е вяра. Той вече има убеждение на основата, който вижда. Но когато не видиш нещо, но е написано, ти кажеш, аз го вярвам. И Словото Божие ни казва, вижте, тук ясно сега, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот.
Понеже и Бог не е предал Сина света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. Слава да бъде на Господа. И важно е много, запомнете, Библията каза, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Много е важно да вярата. И когато искам нещо от Бога, нека да искаме от Бога с вяра. Не е напразно, когато един мъж доведе сина си при Исус Христос и каза, ако можеш да направи нещо, моят син е болен. И тогава спомните какво му каза. Ако можеш повярва, всичко е възможно за този, който вярва. И тук Исус каза на Тома, не бъди не вярваш, а бъди вярваш. С една дума, не се съмнявай в мене. Вярвай в моите думи. Вярвай, че съм жив. Вярвай, че аз съм същия този, който бях. Сега, в Йоанна 3:36 казва така, който вярва в Сина, има вечен живот. А който ще Сина, няма да е живот на Божия огняв става върху него. Виждаме, че колко е важна вярата. Този, който вярва, има вечен живот. Този, който не вярва, погива. Сега, не само това, вече представете си, ето иде при Бога и повярвам в Него. И скажа, става в Него, аз съм вярваш. Добре, обаче, следващата стъпка. Исус каза на Йоанна 5:16. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас. Защо? И определих да излизате света и да пренасите плод и плодът да бъде траен. Значи, той не е избрал, дал ни вечен живот. Това е първата стъпка. После, да отиде в света, да бъде чрез нас, хората да познаят Него. И казва така, и да пренасите плод, плодът е нещо важно, да видим плод. Чувал съм християни, които казват, днес отивах, казах на 20 човека за Господа, става да видим Бога. Че доведе хубаво си казал 20 човека, колко тези 20 човека после ги посещаваш? С колко тях имаш после взема отношение? Защото мисля, много ли се държиш да кажеш, Бог те обича, ходиш в семето. Обаче, какво от това? Някой след тебе, има някой, който да пита нещо, какво е това, което говориш. Важно е истина, да има плод. А плод се дава, когато се прибъдва, когато се постоянства, когато се полива. Така че е важно истина да бъдем така отговорни християни в това отношение. Сега, каквото ще е вечен живот, вижте, в една сървей си казва така, а това е вечен живот, да познае тебе, единият истинен Бог и Исуса, който си изпратил. Вечността е свързана с личността на Господа. И това беше на прага, на къде да отива, на кой да вярва. Това, което преживя преди, или това, което си изпита сега, просто беше в едно положение, в което не се нуждаеше така някой да подкрепи вярата му. И то ще направи Христос. И сега вижте, вярата се основа на това, което Божия Слово ни говори. Не е това, което виждаме. В този свят виждаме света отива на своя край. Ето войни, военни съгози, земетресения, наводнения, бедствия. Всичко се изпълнява, това става. Обаче, въпросът нашата вяра се основа на нещо повече. Словото Божие, апостол Павел казва така. Брат Митко, спи телефона. Брат Митко. Ние ще безсърчаваме, но ако да крие външен наш човек, пак вътрешен всеки се подновява. Които не гледаме видите на невидими, защото видим съвременни, а не видите вечни. Значи, нещата, които са виждаме в този свят, те са временни. Колкото и са човек към тези неща. Този свят хората искат да притежават повече и повече неща, които са в този свят, да живеят за този свят. Добре, това са неща, временни неща. Но това, което има Бог, да се стараем, вътрешен човек. Вижте, ще даме малка разлика. Човек, който познава Господа, него живот свързан с неговата външност. Гледаме сега по-хубаво ястие, да изглеждаме добре, по-хубава дреха, удоволствие за тялото. Да, това са нещата, които стремим. По-добър живот. А Бог казва, че имаш почвена душата на човека, вътрешно естество. И след се казва Словото Божие, не само с хляб ще живее човек, но всяко Божие Слово. Духовният човек в нас се нуждае от Божие Слово, от Божието присъствие. Така че трябва да внимаваме какво става с нас. Може да вземе много добре, обаче какво става в нас. Самия апостол, извинете, Исус Христос, когато беше поканен дома на един фарисей, и тогава те имаха там ритуали, мина да ръцете, нека традиции имаха пред тогава, и тогава Исус не си измисли според традициите, и тогава те се очудиха как може да се на масата без да извърши традиции. И той каза, вие фарисеите,
чисти Божията чашата, обаче вътре си пълни с гребеше насилие. Чистете вътрешето, ще бъде чисто. Сега дума, християнството не е само това, което вършиш отвънка. Ритуали, традиции, пази на дни, и пред хората да се вече християнин. Колко си благочестив. Това, което става вътре в тебе, като начин на живот, като новото създание, което е в тебе, това е ценното. В Словото Божие казва така: ако някой Христос, той е ново създание, старото премина и всичко става ново. И много важно е, че живота ни, християните трябва да бъде с вяра, не с виждане. В този свят всичко отива към края, към разруха. Обаче това, което ни дава Господ, вече е вечността. Това е каналата, на която сме стъпали. И Словото Божие казва така: защото с вярване ходим, а не с виждане. Вярване ходим. Значи живота е с вярване. И сега, тук в Словото Божие казва така: самия Петър говори за нашата вяра в Господа. И казва така, което е много важно. Когато любите, без да се го видели, казва Словото Божие. Когато любите, без да сте видели, когато вярвате, сега без да го виждате, радост е сказана и престанна радост, като получавате следствието на вярата си, спасението на душите си. Сега тогава те го видяха и въпреки имаха смут, нещата се дойдоха на място. Тома в първи момент не вярваше, но после повярва. Сега в момента не го виждаме. Ни четем Словото Божие, молим се и вярвам, че той е с нас и той е в нас. Защото Исус каже: аз ще бъда с вас. Ние това го вярваме. И сега не го виждаме, но сме блаженни поради вярата, която имаме към Него. И следствието на тази вяра има спасение душите ни. И Господ иска сега ние да продължим да вярваме в Него, макар и да не го виждаме. И това е нещо важно. Ще ви кажа защо. Още него ще завърша. Помните, когато Исус Христос беше с апостолите си, и той на много места ги обещаваше им, говореше им, така искаше им да каже, че сега ще отиват там в Иерусалим. Там ще станат някои неща, които ще ги шокират. Ще бъде ванат, ще бъде спънта къс. Знаеш какво ще стане с тях? Те ще бъдат наистина тогава оплашени от това, което виждат. И той им говори така: не се смущава сърцето ви. Вярвайте в Бога, вярвайте в мене. След тук са малко има дълбочина. Той каза така: аз знам, че ви вярвате в Бога. Вие Бог не виждате, но вярвате в Него. Искам да вярвате и в мене. По същия начин, аз, когато се отива от вас, няма да има пред вас. Но искам така, както вярвате в Бога, така да вярвате и в мене, когато ма няма. И тук даде ново уверение, сега каза така: дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, ще да ви кажа. Защото трябва да ви приготвя място. И като отида да ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, защото дет съм аз да бъдете и вие. И после каза: аз съм пътят истината живота и никой не да ходи да пресосва чрез мен. Сега относно това място, искам да кажа някои неща първо. Има две тълкования за това място. Къде е мястото? Първото място, което направи Христос, е на кръста. Той отида на кръста, умря за греха на целия свят, умря възкъсна. Той извърши спасение там на кръста и каза: свърши се. Това беше място, което се направи за нас. Човек казва така: без кръст няма небе. Без прощение няма небе. Това е първото място. Кръста. Оттам после отива в небето. И в небето вярвам, че има място за всеки от нас. Апостол Петър каза: наследство нетленно, неповярващо е запазил за своите си. И това е нашата вяра, разбира се сега. Много хора разбират, казват: ама къде е това място? Вижте, това е при Бога. И в момента вярвам, че при Бог има място за всеки от нас. И наистина това е нещо, което трябва да го знаем, че със сигурност. И ние трябва да живеем с вяра. И трябва наистина да разберем, че Бог не е само там някой дядо мраз, който само чака да ни дава подаръчно от небето. Бог, виж какво направи сега? Исус каза: както ти изпрати мене, така и аз изпращам тях. Това е държността към църквата и към християните днес. Да отидем в света, да принасяме плод и плод да бъде траен за вечен живот. Сега това, което сме приели ние, да можем да окажем на хората, които са в този свят. И аз искам да кажа, че когато ние вършим това, което Божие Слово каза, то наистина Бог ще направи така, че и ще дадат все повече хора, които вярват. Първата църква, какво правиха, помните ли? Събираха се, общуваха всеки ден, храня по къщи. И какво се каза, че печеха благодата на хората и Господ прибавяше
всеки към тези, които спасяха. Значи, начинът за благоуспяване, за преумножаване, съживление, за промяна става тогава, когато вършим Божието Слово, именно когато наистина сме сол свет на този свят. Така че наистина вярвам, че тази история, която говорим за Тома, макар че наистина има така малко негативизъм, преди това, че Тома се усъмни и каза, докато няма вярвам, виждаме, че има и добро. Виждаме, че Бог дойде втори път, Исус дойде втори път заради него специално. И Тома, както не вярваше, видимо и каза, да, вече вярвам, Господи, Ти си. И тогава стана наистина, че няма да промена в него. Понякога се нуждаем по-дълбоко близо с Бога, да бъдем по-близко до Него, да го усещаме, да усещаме Неговия мир. И така, че когато идем при Него с смирение, с кротост, с благоговение, ще получаваме повече от Него. Вижте, важно е отношението, което имаме към Него, вижте, как пристъпваме към Него. Сега има хора, които говорят за Бога, че Бог е някакъв малкият джоб. Сега ти, едва не се чуеш какво става. Едва не е Бог е там някакъв малкият и вече ние разберем какво да прави. Това не е Бог. Това не е Бог от Библията. Бог, Словото Божие каза, да е при Него с благоговение и страхопочитание. Словото Божие каза така, това е последния си кочета. Евреи 12 си казва така. Това понеже приеме царство, което не се клати. Нека бъде благодарни и така служим благогонна Бога с благоговение и страхопочитание. Защото нашия Бог е огън, който прияща. Нека Бог да благослови и нека чрез тази така история за Тома, нека се почнем наистина, че понякога може съмнението дори в живота ни. Понякога може да съмняваме дали Бог е с нас. Но, когато се обърнем с вяра, наистина вярвам, ще дойде и утехата, ще дойде и мира. Бог ще даде наистина да разберем, че Той е с нас. Понякога, когато мислиш, че имаш чувство, че Бог те е оставил, че не е до тебе, едно нещо става в този живот, който не разбираш, обърни се към Господа, помоли се. И Господ дори ще не се присъединява, мир вам. Така че мира винаги идва от Него. От нас иска наистина доверие, с доверие да пренасяме нашите молитви пред Господа и Бог е същия днес. Нека Бог да благослови.